Да, нали сте чували за обратната страна на медала? За следващият ни гост всички медали са обратни. Както вече разбрахте, Крум е поканил един необикновен атлет. Необикновеното му е, че не се срамува да признае, че е гей. И както е гей, така спечели 3 титли и общо 8 медала от последната гей олимпиада в Монреал. Моля, посрещнете шампионът по хвърляне на чук, пловецът, колоездачът, въобще универсалният гей боец Станислав Танчев. Как ще го поделим сега? Не знам, ще го разделим на две. Добре, здравей, добре дошъл първо. Смисъл и от мен. Здравей, добре дошъл. На кое искаш да наблягаме? На спортните му постижения или на нещо, което те интересува в личен план? Аз искам да задам само един въпрос. Как може да има такава дискриминация? Тоест, игри за гейове и игри за нормални хора. Това не е нормално, според мен. Ще кажеш, че сред спортистите няма гейове. Аз, ако мога да допълня, обяснявайки негови въпрос, според мен има гей олимпиади за тези, които се самоопределят като такива и го афишират. Но в нормалните олимпиади сигурно има и такива, които не искат да се знае, че са геи и участват наравно с останалите. Така ли е, Стани? Аз бих допълнил, да, точно така и следното, че значи, тези движения са за възприятие на хомосексуалните чрез спорта. И докато има дискриминация, ще има и гей олимпиади. Те за това се правят. И идеята е да се приобщи и хетеронаселението и да участват и те в гей олимпиадите. И в един момент те ще изчезнат и гей олимпиадите, когато спре дискриминацията. Мислиш, че по някакъв начин това вече всички ще участвате на... Да. Ако и ти, нали, имаш все още амбиции и желания, в една обща олимпиада, без да се диференцират. Точно така. Аз си участвам така или иначе в квалификации за олимпиади, които са познати на всички. И когато има хора, на които им личи, те не могат да участват в такива олимпиади в много държави. Защо? На които им личи, треньорите ги спират, обиждат ги. Тоест, ако са добри, добри са най-добрите и ако ти личи, че си гей, те спират. Това ли искаш да кажеш? Ти не можеш да стигнеш до високо спортно майсторство, защото още като малък, когато срещнеш дискриминацията на стадиона или на спортното игрище, не можеш да стигнеш до високо спортно майсторство и трябва да се изградиш като... Ти кога срещна дискриминацията за първи път? Аз никога не съм срещала дискриминация. Тоест, сумяла си да прикриеш тази си част от личния живот или са били толерантни тези, с които си се подготви и си тренирал? Определено смятам, че на мен не ми личи, че съм гей. И аз спортувам и най-важното това, което правиш на терена, на пистата. И никой не те пита ти, като пробяга маратона 42 км за 2,40, ти гей ли беше или не? Те просто зачитат... Чакай нещо те питам, сега ми хрумва. Не съм се сещал преди това, той ми гостува и в моето предаване. Няма ли го елемента, в който... виждайки, че на равна основа с нормалните състезатели на олимпиади или всякакви други световни и европейски шампионати, нямаш достатъчно качества да стигнеш едно високо ниво и кажеш, аз се направя на гей, защото в тези игри много по-лесно ще стигна до 3 титли и 5 медала. И под въпроса на този е, как всъщност доказваш, че си гей? За да отидеш точно на тези състезания. Аз нямам нищо общо, не ме гледа и мен, Круме. Никой не трябва да доказва. Който иска да участва в такива геоолимпиади, е добре дошъл. Това е целта. И между другото много хетеро участват. Например, на тази олимпиада, с която спечелих 8 медала, повечето участници бяха хетеро. В Монреал имаш В Монреал, да. За да му уважим постиженията, нека каже в кои спортове какви титли спечели, защото всъщност успеха е това. Аз спечелих толкова много медали, 8, и почти забравих кои бяха спортовете. И понеже като отидох в Канада... Ти си универсален боец. Да, универсален съм и много ми беше трудно да участвам в Канада. Повярвайте ми, това визии... Канада е доста далечко. Финансовата част е затруднена. Да, и си казах, че трябва наистина да... Кой финансира това нещо? Гей обществото е силно и в България. Не посрещна ли подкрепа в това? Глупости. По едно време движеше държавата, да не се връщаме на политически теми.
И шоу-бизнеса. Не знам кого визира. Шоу-бизнеса от край време в целия свят, не е в България. Ето ти послана пътечка да отиде до Монреал, дето се вика с фанфари по червено килимче. И да се върне с 8 медала. Я да видим една снимка негова. Колеги, моля ви. Ето, 8 медала. Най-много от всички 12 000 участника. 12 000 участника. Да. А колко българи бяхте освен теб? Имаше ли и други? Бяхме около 30 човека. Българи? Гейове? Да, разбира се. Имате ли си? Не всички бяха гейове, да. Които открито заявяват, аз съм гей, така ли? Или аз си... Тоест, те се криех от снимки, от камери и избягвах да дават имената си в официална статистика. Се притеснява ли? За какво са отишли тогава? Аз това му харесвам на него, че той, подобно на тебе, това си го смята за нещо, което... Така за подобно на мен, колко пари си изкарват от една олимпиада? Той да ми каже, аз не знам. Няма такива наградни фондове, няма... Всичко е за идеята интеграция чрез спорт. Ние участваме в тези олимпиади, за да накараме човечеството, останалата част, хетерото, да ни възприеме такива, каквито сме. Как възприеха твоето участие в такава олимпиада твоите родители? Знам колко е трудно за родителите, особено в България. Те за друго поколение, консервативни са, срамуват се от съседите, от близките. Ти си софиянец, нали? Не, аз съм от Силистренския край. Аз съм от селото, роден съм в селото на Теодоси Спасов, Белица, но съм израснал в Шумен. Тоест, наистина от много дълбока провинция. Как са ме приели... Не е Костин брод, нали? Все пак е близо до София. Софийски квартал почти Круме. Не, наистина, какво казаха родителите ти, близките, роднини? Какво казаха? Много лесно свикнаха, може би, защото имам постижения в така наречения хетероспорт и че ходя на такива геоолимпиади ни им прави впечатление, но все пак и се изявявам на хетеропопрището много добре. Той има предвид, когато изобщо се афишира като такъв. Той е бил, вероятно, в по-ранен период от... Ти на колко години си? 20 и... Не, аз съм на 34, благодаря ти. Аз те подмлади. Напърво те направих софиянец. Ти преди 3 години в... Подмлади, как ще поиша, те сваляме, бе. Така ще толкова комплименти. Така с толкова много геове на едно място. Освен това предаване. Не съм и считах себе си за не толкова толерантен, но сега като изслушам вас, не ми пречите. Не сме толкова лоши. Добре, че съм тук на разстояние, да? Ние след малко можем и от другата страна. Добре, знаеш, адски ми е интересно. Кой спонсорира тези олимпиади? И защото знам, че другите спортисти са спонсорирани от държавата. Или от частни фирми, концерни? Държави като България се отпускат средства от гей фондове, така да си кажем. Това не е точната дума, но разпределят се средства, които има програма, която се казва Outreach, извънредна програма и именно участници като от по-бедни страни като България по този начин се умяват да участват на такива мероприятия, както моето участие в Канада. Но то беше до половина само финансирано, останата половина трябваше... Иначе с какво се занимаваш в живота, така личния? Не е личния смисъл... Ежедневието, да. Работиш ли и само спортуваш? Само спортувам, да. Това е. Той да дарите футбол с нас, аз ти казах. Как го гледаха другите? Сериозно те питам. Естествено с едно на ум. И така леко иронично, но когато си защитиш името с това, за което си дошъл си да играеш в футбол. Ако си добър, подаваш, я вкарваш, нали, това, за което се очаква от теб го правиш, другото се забравя. Да, факт е. Ти не каниш останалите хора в леглото си. Какво правиш в леглото си е твоя работа. Ти отиваш да играеш, да тренираш. Аз пък какво се явявам тук като някакъв адвокат? И аз си говорете. Абсолютно си прави. Важно е какво правиш на стадиона и на Да, обаче хората не го виждат това. Те искат да видят с кого си лягаш. Разберат ли, че е различно от това, което те правят вкъщи. Добре, няма ли да го питаш? Свободен ли е? Не ми е удобно. Ето, аз го питам. Имаш ли си гадже? И спортист ли е, да речем? Нямаш. Нямам гадже. А спортист ли трябва да бъде твоето гадже или? Предполагам, да. Някакси трябва да има подобни интереси. Въобще някакво любопитство, жените събуждат ли от теб? Спортистки или не, нали, това не е толкова важно. Случва се, да. Харесват ми жени. Не лъжи. Аз съм тук, не лъжи.
Излъгате в бисексуален ли? Лъже, ти уморче. Изобщо в момента не изглеждаш като жена и много ми е такова. Много съжалявам, понеже ще се изпукам пред моите приятели, особено в чужбина, че съм ти гостувал, защото ти си наистина една голяма звезда навънка. И всички... Не, се омайвайте тук. Сега няма да ми повярват, че това си ти Азис. Нищо да, всеки човек преживява някакъв... Ти да не мислиш, че след една година ще си същия. Кога е следващото ти състезание? Ами следващото е януари месец. Но не е гей състезание. Не е гей. Иначе ще да дойда с теб. Добре, те хетерото имат ли така леки притеснения? Примерно после да влезат, ако сте някакъв отборен... Да, бе, какво става в съблекалните, като влезеш? Ами да, това ти е въпроса, нали? В съблекалнята. Всичко си става както обикновено си става в... Каквото си става в съблекалните. Не се ли притесняват хетеросексуалните? Те са много притеснени. Например, Круме, ако на тебе ти се наложи да се събличаш с него или с мен в една съблекалня, ще имаш ли проблем някакъв? Аз си давам сметка, че примерно аз съм тренирал много дълги години в футбол, нали, по 23 човека сме били съблекални, в казармата също обща. Там са хетеро. Откъде да знаеш? Предполага се. Може да има изкрити лимонки, дето... Със сигурност от 30 човека поне един, нали? Това ли е процента? Принципно не, процента е 11 към 100. Значи на 30 точно на един се пада. Нали? Да. Смятал си ги ти, Круе. Добре, много благодаря за този разговор. И на Крум благодаря, и на Станислав. Станислав, много успехи ти пожелавам. Януари ти предстои състезание. Искам да се похваля, че май месец ми предстои участие в желязното състезание, което се казва Ironman триатлон. Това са 3 км и 800 метра плуване, 180 колездене и 42 бягане. Това е, значи... Сега да скачиш Еверест. Тая година станах полужелезен човек, а до година ставам железен човек. И съм първи от България. Както се казва, тук да ти е яко. Круме, много ти благодаря, че беше тук. Много ти благодаря, че ме покани. Това е голяма чест за мен. Благодарим ти от сърце, че беше тук, наистина. Дами и господа, как очаквате да не стане шоу, като Крум си го води като момиче към спалнята? Не ме пропускайте и утре, когато гост водещ ще бъде не кой да е, а генералният директор на БНТ от времето на прехода. Депутатът в 4 поредни народни събрания Асен Агов. Негов гост ще бъде човекът с пицата, финансовият министър в кабинета на Бойко Борисов, Симеон Дянков. Утре в 10:15 изпускаемо както винаги. Ако сте от София, Пловдив, Варна или Бургас, елате и отстрамете града си в битката на градовете. Конкурсът започва на 30 ноември, а записвания приемаме на адрес azismaimunka.probg.bg или на телефон 0884 580563. Информация и анкетни карти на сайта на ProBG. И запомнете, кучетата дресирани да намират наркотици, непрекъснато взимат пари на заем от другите кучета. Защото животът е не просто шоу, животът е вечерното шоу на Азис. За десерт съм ви оставил един глас, който е емблема на сръбската музика. Певецът, който ми удари едно рамо, даже едно рамо, рамо, друже мой. Човекът, който ни качваше по масите още преди Володя Стоянов да стане воевода. Човекът, който можете да видите на живо в София на 25-ти. Легендата Мухарем Сърбезовски. Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad.